Намасте! Здравейте на всички! Ще направим мудра и кратка медитация за просперитет. Мудрите, това са енергийни жестове, които канализират енергията и я концентрират по определен начин. Просперитета е естественото ни състояние на благополучие, което ние чрез съпротивлението си блокираме. Разни мисли на съпротивление, че това не е възможно да се случи по определен начин. И сега ще изчистим тези блокажи чрез тази мудра. Фокусът е върху първа, втора и трета чакра. Първа чакра, тя е свързана с страховете ни, намира се в главния енергиен канал Сушумна по продължение на гръбначния ни стълб, на нивото на опашната кост. Нейният цвят е червено. Тя е свързана с страховете ни. Втората чакра е 4 пръста под пъпа. Тя отговаря за половите органи и е полярната чакра. Тя е всъщност чакрата, която ни разколебава и разбалансира, да минаваме от едната крайност в другата. Нейният цвят е оранжево. Слънчевия сплит, това е суверенитета ни, нашия вътрешен огън. И отговаря за това да преживяваме, да смилваме емоциите, да ги трансформираме и да бъдем властелини на собствената си съдба. Концентрираме се върху първите 3 чакри. Ако можем да визуализираме червено, оранжево и жълто, първа, втора и трета чакра, би било добре. Мантрата е Хар, което означава Бог. Държиме ръцете на нивото на слънчевия сплит и ги долепяме от котретата. След това ще ги разменяме и ще ги обръщаме, като отново ги долепяме този път указалците. Държим ръцете. Палците са прибрани под нас, така че да можем показалците хубаво да ги долепим. Клепачите падат нежно върху очите. Концентрираме вниманието си върху първите 3 чакри. Отново повтарям, ако можем, визуализираме някои от цветовете или чакрите с самите цветове. На първа червено, на втора оранжево и на третата чакра жълто. Дишането е малко по-динамично. Вдишваме, с издишване обръщаме дланите и изричаме мислено Хар. Вдишваме, с издишване обръщаме надолу и отново изричаме мислено Хар. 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 Концентрацията е в пъпа. Хар. Хар. Дишаме с корем. Хар. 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 И възнамеряваме да се освободим от всичко, което ни пречи, да реализираме най-възвишената си представа за най-върховното си аз, всички лимити, блокажи, препятствия, ограничения, които сами на себе си сме поставили. Визуализираме, чувстваме или просто знаем как сбъдваме някое наше съкровенно желание и се свързваме с чувството на удовлетворение и благодарност от сбъдването на нашето намерение. Ако не можем да визуализираме, просто в съзнанието си благодарим за това, към което се стремим. Свързваме с усещанията, които бихме имали от сбъдването на нашето намерение. И нека като река да текат през нас тези енергии на удовлетворение и благодарност.
Изброяваме в съзнанието си всичко, което искаме да привлечем към живота си, като първо ще благодарим за него. Магнетизираме с енергиите на удовлетворение и благодарност. Настройваме се на чистотата на благополучието и просперитета. Най-бързия и лесния начин е да благодарим първо за онова, към което се стремим. Това е основата на сътворението. Когато произвеждаме мисли на липса на нещо, привличаме липсата. Това, върху което съсредоточаваме вниманието си, ставаме магнит за него. Търсим и намираме все повече и повече неща, поради които да се чувстваме благодарни. Изброяваме в съзнанието си всичко това, заради което сме благодарни. За здравето си, за всичко, което вече сме постигнали в живота си, за всичко, което вече имаме в живота си. За всички дребни неща, които внасят огромен смисъл в живота ни. За въздуха, за слънцето, за здравето ни, за дъха, за красивата природа, за храната, която ядем. За хората, които са в живота ни. И сформираме в съзнанието си план за действие, след като на енергийно ниво сме формулирали намерението си. Съставяме план за действие. Чак след като вече сме възнамерили и сме се настроили на чистотата на благополучието, можем да преминем към това действие. От позицията на вдъхновението, позицията на благодарността. Задържаме вниманието си върху енергията на благодарността. Позволяваме като река да тече тази енергия.
на удовлетворение и благодарност през цялото физическо тяло към центъра на Земята. Продължаваме да изричаме мислено мантрата Хар при всяко завъртане и обръщане на ръцете. Намагнетизираме физическото си тяло и аурата си все повече и повече с удовлетворение, благодарност, ентусиазъм, въодушевление. Визуализираме, чувстваме или просто знаем как пускаме корени към центъра на Земята и нека вкореним тези енергии на удовлетворение и благодарност. Позволяваме тези корени да стават все по-плътни, по-дълбоки и по-широки. Настройваме се да излезем от медитативно състояние, напълно събудени, освежени, ободрени, починали и още по-добре от преди. Намасте! Благодаря! Дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми.